Две прекрасни нови момичета в градината, но тази къщичка се оказа, че е тясна. И затова сега работим по забиване на колове и да опънем мрежа, която да даде простор да тичат малко. Сега ще набивам камъчета, защото отдолу почвата ми е шелф пясъчен и не мога да пробия със средото много надълбоко и всъщност коловете не са толкова надълбоко, колкото ми се искаше. Коловете са поставени, сега с големия чук ще ги набия надолу, за да може да са по-стабилни. Следващата стъпка за кокойските, да им направим голямо пространство, е да им сглобя вратичката за ограждението. Чакай да извадя тачката. Купила съм и съм измерила и нарязала 4 такива тачки. Се наричат. Те ще ги сглобя на квадрат. По-късите ще дойдат в средата. Метър на метър ще, защото такава е мрежата. Най-голямата, която можах да намеря в Трявна е метър. Going on. Първия ъгъл сглобен. Going for the следващ. Втория ъгъл готов. Сега трябва да сглобя двете части заедно. Почти сме готови. Ето я вратата. Сега ще опълвам мрежата. Който не знам как да поправя. Измерих разстоянието от основа до основа и си е точно толкова. Обаче кола е крив и сега не знам как ще сложа пантите и цялата работа. Това нещо, то не може да дойде по-насам. Няма представа, може би. Не знам. Ще пробвам с секача. И тук тръгна. Нищо, че не намерихме началото, просто разрязахме някъде. Трябва да я отплетем. Но тя даже е прекарана вътре в това миха. Колко е странно. Защо са го сгънали така? Машината им така сгъва. А това тук е закачено на двойно, чак е оплетено. Знам как другите инфлуенсъри и изобщо хората, които заснемат живота си, го правят този номер, но аз от работа забравих да заснема, така че сега ще ви покажа какво съм направила. Ето го. Има още доста работа да я опъна хубаво мрежата, да стабилизирам коловете. Но вече ще мога да ги пускам. Кокойски, готови ли сте да излизате?
камъчетата т.е. забихме коловете с камъчета, за да седят прави. И вратата пасна, сложихме укрепителен. Т.е. сложих укрепителен кол. И забих всички колове с камъни, за да ги изправя. Малко е провиснала, но това е защото има наклон на самия хълм. Но нищо, не пречи. Ето го новия двор. Зарових част от мрежата под почва, за да няма съкатък. И това тук е. Това е джинджер. Изолда е там отзад някъде. С шматка. Те много си приличат, но гребените им се различават. А по тях пък и по характер. Много се различават. Джинджер е супер любопитна, смела. Винаги готова да опита нови неща. Изолда е принципеса, която най-удобното гнездо трябва да е за нея. Тя първо трябва да яде от паницата. Но всъщност е страхлива, което затвърждава малко моята теория, че всички булита, всички, които тормозят останалите и не си гледат само собствената работа, го правят всъщност защото са страхливи и ги е страх да не контролират ситуацията и затова тормозят някои, които изглеждат по-слаби. И понеже джинджер мисля, че е супер непокис, освен че е смела и любопитна, няма много моя позиция, моя храна неща. Знае, че ще стигне и до нея и чака, ако трябва. Но тази е кълве от време на време за храна и за гнездо. Така, имат си вече персоналити. И кучетата си имат персоналити. Пролетно персоналити.